Здравейте, приятели! Добре дошли отново в подкаста Behind the Label. Аз съм професор Николай Бояджиев, собственик и управител на фирма Nutriem. Отново наш гост е господин Драгнев, който е основател и собственик на първият мултифункционален фитнес център в България Total Sport и представител и изключителен вносител на някои от водещи брандове на техника, апаратура, уреди за сферата на фитнеса. Днешната тема се явява продължение от предишният ни подкаст, който беше свързан с развитие на фитнеса в исторически аспект. И днес сме решили да посветиме нашият разговор в една нова посока. Една нова мода, която поне за България е нова, но в последните години тя намира все по-широка популярност в Европа, в Съединените американски щати, и това е Hyrox. Hyrox е един специфичен фитнес маратон. Нещо, което е много комплексно, много интересно, малко хора знаят какво представлява, но бъдете сигурни, че в следващите години това е една от посоките на бъдещото развитие на фитнес индустрията. И заради това бих искал да помоля моят приятел Варо Драгнев да разкаже нещо повече за това как възниква Hyrox и какво представлява на практика той като вид фитнес, вид спорт. Да. Благодаря, професор Бояджиев, и здравейте и от мен. Така, все по-комфортно се чувствам в това студио, защото вече това ми е така втори подкаст. Темата е изключително интересна и аз благодаря, че така точно избрахме Hyrox и хибридните тренировки, разбира се. Няма начин за едното да говорим, да не говорим за другото. Hyrox е... Аз мисля, че даже вече повече от мода. Това е даже не е течение, това е един изключително сериозен тренд. Hyrox изначално се заражда и продължава да е в основите си, разбира се, като фитнес състезанието. Инициативата идва на двама бивши германски спортисти, Кристиан Тоцке, който е бивш триатлонист и председател на World Triathlon Corporation, и професионалният хокеист Мориц Фюрсте. И дамата са от Хамбург. Аз имам възможността да познавам един от тях. Имах възможността да се среща. Те 2017 година решават да създадат едно такова фитнес състезание, което в крайна сметка да е изключително комплексно, да е функционално, да успява да измерва силата на участниците по един обективен начин, съответно тяхната издръжливост, да е много комплексно, и същевременно си поставят задачата да става за, както те казват, от 16 до 70 плюс за мъже и за жени. В различни формати, разбира се, на базата на това кой колко е подготвен. Те не успяват да го измислят. Това е много интересно, как да изглежда това фитнес състезание. И се обръщат към Минтра Тили, това е жена, която, освен че има бизнес образование, тя е завършила колеж, който е спортна медицина, но не е лекар. И е професионален коуч, треньор за дълго време на американската армия, на части, които са разположени около Хамбург. Не зная какви са, не казват никъде. И същевременно единствената жена, която спечелва мястото за кондиционен треньор на хокейния отбор за мъже в Хамбург, който е в там тяхната най-висша лига. Един изключително даровит атлет, но и същевременно изключителен кондиционер. Така че тя измисля формата на състезанието. Самото състезание, то е с продължителност между 60 и 90 минути средно и същевременно включва 16 типа натварвания, които са много разнообразни, като започнем от бягане по 1 километър, след което 1000 метра това е ски тренажор, след което 1000 метра отново бягане,
и така нататък, и така нататък. Различни типове натварване, което го прави изключително разнообразно и от чисто физиологична гледна точка, там където аз се чувствам подготвен, виждам нещата, че взимат различни енергетични системи в мускулите, в човешкият организъм, което го прави изключително комплексно. Много. И може би заради това то може да бъде адаптирано както към мъже, така и към жени, така и към различни възрастови групи, като има съответната модификация. Точно така. Ако трябва да го сравним с кросфит, ако трябва да направим един паралелизъм между двата типа състезания, натварвания, как ги виждаш от гледна точка на чисто функционалната, но използване на уреди, на типове натварвания и така нататък? Да. Това разговор винаги на втората, третата минута винаги опира до това. Да. В момента така, като че ли на пръв поглед в интернет, ако се гледа, има някакво не противоборство, но някаква такава конкуренция за внимание, за публика, кое какво но всъщност нещата са много ясно разграничими, с целия ми респект към кросфит и кросфит общността. В крайна сметка те са едни от най-големите ми клиенти в компанията ми, която търгува с професионално фитнес оборудване. Ние сме изключителни представители за България, Румъния, Молдова и Македония на Concept 2. Concept 2 е оборудването както за скиерк, така и за скиерк, роуерк, всичко е там. Да, в крайна сметка кросфит на времето, като започнаха, това им бяха единствените уреди и продължават да са. Сега, разбира се, имат Assault Bike, който се произвежда от ROG, фирмата, която прави RAGS за кросфит и клетките, които, разбира се, им доставя свободните тежести. Но така или иначе ние сме любимците и сме си, как да кажа, те са мои клиенти, така че аз извинявам, че се прекъсвам, но понеже става въпрос за различни видове уреди и натварвания, аз бих препоръчал на нашите зрители да влезнат в YouTube и да изгледат едно състезание, за да могат да добият представа какви са типовите натварвания и за какво става въпрос, защото, пак казвам, малко хора знаят какво представлява този тип натварване, този тип състезание. Изключително интересно. За кросфит се знае и се говори много. Да. То от доста време, от 2010 година така започна да прокарва, да пробива в България. Понеже да се върнем към основната разлика значи очевидно е, че кросфит е, как да кажа, върна и наложи, не искам да казвам модата, тенденцията за функционалните тренировки, които, разбира се, имат изключително и така и силов характер. Те са много разнообразни, изискват се гимнастически умения, изискват изключително много от трениращи и, разбира се, изключително много му дават. Но, примерно, ако се опитаме да ги разположиме, въпреки че дефиницията за хибридни тренировки е доста разтегната, те са в известен смисъл хибридни тренировки, но бих казал и да и не, защото в крайна сметка те далеч по-малко разчитат на развитието на издръжливостта и съответно по-малко на сила. Да, на обща функционалност и на мускулната сила. Докато при Hyrox е точно обратното. Да, и в крайна сметка аз не мога да се сета на колко места въобще, ако има такива в кросфита, хората трениращите са разположени в някаква зона, където си ползват аеробната енергийна система. Понеже става въпрос за... Докато в Hyrox се ползва доста. Енергийните системи в Hyrox всъщност се използват и трите енергийни системи. Така е. И няколко думи за тези три енергийни системи. Зависи в коя зона се работи. Зоните от гледна точка на точно енергийността, енергетичността. Може да се работи в аеробна зона, която е част от работата при Hyrox-а, в анаеробност при превалирането на аеробната част, която е основната за Hyrox-а, и да се минава в анаеробната зона, която е много по-малко, не повече от 5-10% е чисто анаеробната част. И кои са източниците на енергия в тези зони?
В анаеробната, която е по-малката, специално в хайрокса, основният източник на енергия това са аденозин трифосфата и връзката креатин-фосфат, аденозин трифосфат, която освобождава енергия при абсолютно анаеробни условия, но обикновено може да се работи в тази зона от порядъка на секунди. Не повече 8 до 10 казвате ви във вашите учебници. Точно така. И аз вярвам, че е така. Така ги пише и аз в учебници. Ме предполагам. Но това е за много кратък период от време. Това е при интензивни мускулни натварвания, които са много малка част в хайрокса. Докато обратно, в това, което ние коментираме, в алтернативната система, така да я нарека, нещата са доста по-концентрирани в тази зона. Смесената зона, аеробно-анаеробната, е тази част, в която се използва анаеробната гликолиза, въглехидрати, като източник на енергия без достатъчно кислород. И тогава нещата могат да продължат с минути. И вече чисто аеробната част, която е работа при по-ниска интензивност, тогава когато се използват също въглехидрати, но вече чрез небезизвестния цикъл на Кребс или цикъл на трикарбоновите киселини, а също и мазнините могат да бъдат използвани. Това е бета-окислението на мастните киселини, което се случва в едни малки структури в мускулните клетки, наречени митохондрии. Така че в хайрокса основно се работи в смесената аеробно-анаеробна и в аеробната зона. Нещо, което е много важно. И от тук идва думата хибрид. Да. И ако решим, аз наскоро го обяснявах така в един по-свободен разговор, аз не мога да дам точно така добро, въпреки че не беше точно като за студенти, по-разбираемо беше. Да, като за нашите зрители и слушатели, но аз дадах пример с една хибридна кола, която има един електродвигател, който той се зарежда от самото движение, т.е. има време да се зарежда, но същевременно има един дизел двигател, който всъщност там е бавното разграждане на мазнини, аеробно, но пък там може да караме доста дълго време, особено ако имаме повече мазнини. И разбира се, им казах, използвах за аденозинотрифосфата, дадах бързи и яростни пример за тези коли, дето имат едно копче, като го натиснете, и мисля, че азот се подаваше за много кратко време, която колата се изстрелваше. Така че в хибридните тренировки всъщност, на които на тяхен фундамент стъпва хайрокса като тренировки, за да може да бъде проведено това състезание, за което стана въпрос, ще кажа няколко думи за него. Всъщност от там идва и думата хибридност. Защото хибридността е в това кога, по колко, как ползваме нашите енергийни системи, с които разполагаме, като действително много често сме в ситуация, в която ползваме и двете. По някой път би могло и трите, въпреки че аз лично се сещам за този вариант. И понеже говорихме за състезанието, то минава през 8 станции, няма да ги кажа във верния ред. Започва с 1 между всяка една станция има по 1 километър бягане. С 16, защото след всяка една има по 1 километър бягане. Да, така че всъщност те са 16, но са 8 станции, които се случат и между тях има по 1 километър. Като се започва с 1 километър бягане, разбира се, се финишира с така, може би с един от най-големите ужаси за състезателите хайрокс. Това е хвърляне на медицинска топка за мъже на 3 метра, за жени на 2,70. Разбира се, професионалистите хвърлят 9 кг, такива като нас хвърляме 6, жените професионалисти също хвърлят 6 кг и съответно пък жените непрофесионалисти хвърлят 4. Това са 100 хвърляния, което накрая след това състезание, понеже си говорим за енергийните системи, в общи линии той има две алтернативи човешки организъм. Или да се опитва да разгражда мазнини, което е много бавно и тромаво, и няма как да става експлозивно да се хвърля топката, защото като се види техниката на движението, всъщност тя се хваща, но човек прикляка и експлозивно всъщност това е взръвна. И си дадах сметка всъщност, четейки такива учебници, които пишете вие, професорите по спортна медицина, е, че всъщност той си дава шанс този аденозинотрифосфат да бъде възстановен
Чрез използване на креатин. Доколкото разбирам, креатин, затова виждам го там като добавка. Ето това е креатин монохидрат, който си използва, но ще стане въпрос за възстановителни средства, които можем да използваме. Това е всъщност нещо, което взима организма бързичко, за да си дозареди, т.е. да си сипе още малко метан. Разкажи за другите станции, през които си минава горе-долу, за да имаш. Ще разкажа, много е важно да се знае и ще направя пак коментар от към енергийните системи. Както тук, понеже е хибридна тренировка, ще ги маркирам тези неща, професоре, но ако решиш, ти можеш да кажеш повече неща, като все пак като професор по спортна медицина и физиология. Значи станциите са следните. Започва с 1 км бягане, след това започваме с ски ергометър. Те са 1000 метра. След това имаме бутане на шейна, тя е 50 метра, след на по 12 метра и половина и се обръщаш. Има, разбира се, и шейна, която са тегли. Те не са една след друга. Другата станция, която е, мисля, че някъде между тях се намира гребният тренажор на Концепт 2. Пак 1000 метра са гребат. Значи казахме двата гребни ергометра, двете шейни станаха 4. След това имаме фармърс кери, фермерската походка или носене, или аз не знам как да го нарича. Всъщност в двете си ръце се държат две пудовки. За професионалните мъже са под 32 кг. За нас с теб са 24. Но сега гледам в новия бук, че има лека корекция след 60, по 20 може да носиме, защото вече почват да гледат и годините. Ние не сме станали още 60. Ще умислиме, да. Съответно имаме фермерс кери, имаме така наречения бърпи брод джамп. Нарочно го казвам на английски, защото абсолютно всички са забешките посоцки, като той има доста тежко. Да, е взривна сила и пъргавост. Това е смазващо, значи първо падаш до лицева опора, след това се събираш, има различни техники и след това скачаш като жаба. Има и така изрични изисквания при самото състезание как да се прави това нещо, кое е чит, кое не е чит. Но човек най-добре си го представя, ако нищо не му говори. Това е като пусне едно видео. Това е супер добър съвет. След това имаме така наречените лънчес, напади, които са с пясъчни турби, различни килограми, 10, 20, 30. И аз мисля, че и като сложим и хвърлянето на топката, станаха 8. Да. Всичките те са, помежду им са с по 1 километър разделени, като финала, започваме с 1000 км, а финала, последното упражнение, което е, и след него следва финал на 5-6 метра, практически, или до 10 е практически хвърлянето на медицинската топка, която е финално. И само това искам да кажа, че в всички упражнения, не говоря за бягането в момента, във всички тези 8 станции, мястото, където така може да състезателя да си управлява системата, защото енергийните системи, защото в крайна сметка депата на гликоген, ако не бъркам, в мускули и черния дроб, плюс захарта, която е в кръвта, което помагат за анаеробните процеси. За аеробните. Те могат да служат до някакво време, всъщност, докато свършат. Точно така е. Да, и след това, в крайна сметка, те всичките участват в всичките упражнения, искаме или не искаме, с изключение на двете станции. Това е ски ерга и роу ерга. Там, понеже ние може да управляваме темпото и усилието, самите ергометри са така направени, може да си преценеме дали да стоиме повече в аеробна фаза или натискаме здраво в анаеробна, нещо, което в другите и да искаме не може да го избереме. И бягането се ползва изключително много и тук за елиминирането на лактата. Понеже стана въпрос за използването на гликогена в черния дроб и в мускулите, затова е изключително важна подготовката, начин на хранене. Ще стане въпрос след малко и за това, за да могат гликогеновите запаси в мускулите и в черния дроб да бъдат увеличени непосредствено преди състезанието. Това, разбира се, става благодарение на специфика в диететиката, суплементацията, нещо, в което е изключително важно. Самата глюкоза, която се използва, гликогена се разгражда до глюкоза и глюкозата може да бъде
оттам нататък е използвана за енергия или аеробно при тези субмаксимални натварвания, или анаеробно при смесения тип натварвания, в резултат на което се получава лактат. Млечната киселина, която трябва да бъде по някакъв начин частично елиминирана, което става чрез тези бягания по 1000 метра, по 1 километър между отделните типове натварвания. Нещо, което е много, много добро. Много умно измислено. Измислено. Общо харчиме повече енергия, заради това, че имаме 8 по 1 километър, но де-факто си помагаме и всичко това е за време. Енергийно. Но това е за време. Значи състезанието е за време. Да. Само тук една малка корекция. Най-добрите времена, които се дават, са малко под една минута. 52, 3, 4 минута и 2, 3, 5. Това са страшни времена. Независимо дали бягаме, дали става въпрос за професионалистите, т.е. те са, примерно шейната на която се пушва, която се бута, е 203 кг. Това е страшно нещо. Надърпане мисля, че е около 150 и 2 по 32 кг плодовките. Всичките тези хора успяват да го дадат това време, но по принцип час и 20, час и 30, това е едно много такова гордо време, но в крайна сметка всичко е за време и в този ред на мисли искам да ви кажа, че тези състезания се завършват включително и от хора над 70 години, завършват се от двойки мъже и жени над 70 години. От много пълни хора имаше куриоз. Един китаец беше го направил за 4 часа и нещо. Но го завърши, да, защото в крайна сметка той се е разходил. Те 8 км, той ги е минал ходейки пеш. И има нещо друго много интересно, което аз буквално наскоро се замислих върху него. Тези, които са големите професионалисти, топ елита, те завършват, те ги пускат първи, но другите ги пускат смесено, така че аз мога да имам, моето време може да е 2 часа и 15-20 минути, аз предполагам такова време ще дам, честно, което е прилично, все пак ще го завърша, но в крайна сметка аз мога да завърша с един от най-добрите атлети, защото той е тръгнал далеч по-късно зад мен. И понеже стана въпрос за енергетика, за това как се подготвят добрите атлети за такова едно състезание, което добива все повече и повече популярност. Няколко думи искам да кажа за това какво трябва да правят хората, които имат намерение да се явяват на такива състезания или които тренират. Първо е необходимо няколко седмици преди самия ивент, самото състезание, те да променят диета, така че да увеличат въглехидратния прием. Каква е целта? Целта е да напълнят въглехидратните запаси под формата на гликоген, мускули и черен дроб. В продължение на 2-3 седмици малко повече въглехидрати в храната или пък допълнително да вкарат карбобустери, като този, например. Да. Това е един карбобустер, който върши много добра работа в това отношение, да увеличат белтъчния прием, който за човек, който не тренира е средно около грам на килограм тегло, но те трябва да го увеличат някъде до около 2 грама на килограм тегло за продължение на няколко седмици, което могат да го направят или с използването на протеини, които са много популярни. Ето това е един суроватъчен протеин, или чрез използването на протеинови барове, или чрез увеличаването и допълнително увеличаването на белтъка в диетата. Освен това, за един период от порядъка на около 2 седмици, че и малко повече, е добре те да включат в диетата определени суплементи. Например, креатин монохидрат. Ето това е креатин монохидрат. Креатин монохидрата е нещо, което върши добра работа за напълването на запасите от креатин фосфат в мускулите, които се използват в анаеробната част. Отделно, включването на аминокиселини, суроватъчни, BCAA, това са разклонено-верижни аминокиселини, също на глутамин, включването също подобрява работата на работещите мускули. L-аргинина също е една добавка, която може да бъде включена, която върши много добра работа, заради това, защото тя пък разширява кръвоносните съдове и подобрява трофиката, изхранването на мускулите и кислородния подвоз към мускулите. Така че това са неща, които могат да свършат добра работа. Много важна е хидратацията. Ние с теб в предварителния разговор си говорихме за използването на изотонични напитки. Използването дори на елкарнитинови напитки, като тази, но оводняването се явява изключително важно. Както преди състезанието,
говоря за дни преди състезанието, така и в деня на самото състезание. Да, даже преди старта. Преди старта задължително... Гледах им регламент, който ползват точно на финала, може би последните 2 часа как непосредствено преди самото състезание, ние това го препоръчваме и преди други тежки състезания, изпиването на около 500 мл, 300 до 500 мл изотонични напитки. Което, ето, например, тук от серията Max Dynamics, това са напитки, които ние произвеждаме, които са изключително добри. Те вършат много добра работа, защото те са изотонични. Значи това, което се вкарва, то не излиза веднага под формата на пот. Това се задържа в организма или поне запазва част от обема на циркулиращата течност в организма. И средно от порядъка на 35-45 мл на килограм телесна маса за 24 часа горе-долу, такова трябва да бъде приемането. По време на самото състезание на Hyrox, пред 20 на минути също да бъдат изпивани по 150, 250, 300 мл. И много е важно и след приключването на самото състезание. Тогава да се активира, за да може да се попълнят въглехидратните запаси, една високовъглехидратна диета и отново карбобустери. Високовъглехидратна? Да, високовъглехидратна. Защото всичко е заминало. Значи, черният дроб и мускулите са буквално като гъба. Те са изпразнени от към въглехидрати, гликогена и след това много бързо могат да се напълнят, за да продължат в следващите дни тренировките. И разбира се, възстановяването с изотонични напитки. Това е в много груп аспекти, иначе детайлите са много по-важни и по-фини. Разбира се, специалисти могат да бъдат да насочат. Да. Но аз се интересувам от това, как, например, е организиран един такъв фитнес, мултифункционален фитнес център като Total Sport за подготовка в тази посока. Да. Защото това е нещо, което е много важно. Важно. Значи, първо само да дам още малко представа. Миналата година, 2024 година, има около 500 000 атлета в 60 няколко състезания по света. 25-та са вече към 600 000 до момента. Състезанията са 84, 2025 година не е свършила. 2026 очакват 1,5 милиона. Има 5000 така наречените affiliated gyms към Hyrox. Total Sport е първия в България. До преди месец и половина обяснявах, че единствения е на Балканите. Понеже не знам как броим Балканите, уточнявам в Истанбул, има 16. 8 на европейската страна и 8 на азиатската страна. И никъде другаде няма. Но вече има 2 в Румъния. Един е там към Тимишоара. Просто го знам, защото пазаруват от нас Концепт 2, а другия в Букурещ. Как е организиран? Значи, ние имаме специална зала за Hyrox, която е направена по стандартите за Hyrox Performance Center, но не сме взели този лиценз, защото нямаме достатъчно инструктори, които да са минали съответното обучение и подготовка. Той иска натрупване и опит. Не е номер да си миниш, да си изгледаш видеята и да си миниш съответния тест. Той иска опит. Съответно залата в нея има 5 lanes, 5 пътеки, една за бутане на шейна, отделна за дърпане на шейна, ски ергометри, гребни ергометри, отделна пътека за правенето на този фермърс walk, на ходенето с подовки. Отделно имаме стена с медицинските топки. Между другото, цялото оборудване, има изисквания. Значи от към ергометрите ясно, че трябва да е Concept 2, но от към другите неща трябва да е фирмата се казва Senture. В това ние в момента работим да имаме някакви реселърски права за България и за Румъния, но сме в процес. Така че тя е изцяло оборудвана и тренировките в себе си, които се готвят от Hyrox Academy, това е много важно да се разбере, защото човек прочита и вика, това е фитнес състезание. Да, само че към него има направена академия и има невероятна методика за целогодишна за тренировките, но това, което е и то от големи имена. Последно бяха привлекли главния кондиционер на Олимпийския отбор по лека атлетика в Холандия. Но това, което е важно да се знае, че тренировките има 4 типа. Едната се казва Foundation,
другата се казва Engine, където работим за VO2 Max, за дигане на лактатен прак. Другата е Strength, където работим да натрупаме много голяма сила. И четвъртата е Completion, която всъщност на практика имитира в мини варианта на High Rocks състезание. Аз много благодаря за всичко това, което ти сподели като информация, защото действително това е един нов тренд, който трябва да се отчита. Трябва да си има предвид и факта, че при него травматизма е относително по-малък, което също е важно. Той е подходящ за всички възрастови групи, може да бъде адаптиран към различни хора, различни категории хора. Няма никакви сложни движения. И другото, което също като специалист в областта на спортната медицина мога да кажа, той води до изключително добри адаптационни промени, които настъпват в кардиореспираторната система. Повишава се този показател, който ние наричаме максимална кислородна консумация. Лактатния прак се повишава, което е много важно. Отделно добра адаптация настъпва в отделните мускулни групи и което е също много важно, че той когато става въпрос за състезание, то е предвидимо състезание с строго регламентирани етапи, натварвани и така нататък, за разлика от другите, като кросфита, например, където нещата са изключително хаотични, създават се условия за по-голям травматизъм, но там пък има и други позитивни страни, така че ние не можем да игнорираме едното за сметка на другото. Така или иначе, искам да благодаря на господин Драгнев. И аз благодаря. Искам да ви призова да ни следвате и да ви обещая, че следват също така интересни подкасти, от които може да научите много за спорта, за използването на хранителни добавки, за храненето, за специфика, която касае не само младите хора, но и всички, които могат да ни следват. Благодаря ви за вниманието. И аз благодаря.